Здравей, Цвета, добре дошла на турнира. Кажи няколко думи, как се чувстваш? Добре се чувствам, харесва ми турнира, организацията е хубава, турнира е спокоен, атмосферата е приятелска. Добре, Радвам се, че дойдох. трябва да ти благодаря, че ти прие поканата, защото ние имахме проблеми с последния участник. И ти всъщност помогна турнира да се напълни с играчи и да стане това, което е в момента. Да видим сега твоята партия от четвъртия кръг, с която ти спечели, не всъщност от третия кръг, която ти спечели срещу Даниел Скрипкаро, шахматист от Румъния. Ти беше с черните фигури, нали? Да. И дебюта, да видим, той ти играе 4, ти на E4 регулярно изиграеш хода E5, нали? Аз това си играя обикновено. Добре. И какво очакваш от него да ти играе? Какъв вариант мислиш, че той ще избере? Готвиш ли се за някакъв вариант? Беше възможно да ми играе царски гамбит. Бях го погледнал. Беше възможно, мисля, че дебют на 4 коня да стане. Но той в крайна сметка играе италианска партия. Изненада ли те? Да. Изненада с италианска партия, добре. Ти едва ли знаеш, че ние с него работиме? Ама за тази партия конкретно не съм се готвил, не съм го готвил. По принцип знам. Стартира сравнително лошо и аз го оставих малко, за да самичък да се оправя, за да видим как ще се върне обратно в играта. Така, той играе сега след поредни загуби. И третия кръг беше с теб и той опита с белите да те хване на някакъв вариант, предполагам. Италианска партия, C3. Не знам дали беше да ме хвани на вариант, защото този вариант по принцип е като едно предложение за реми. Така ли мислиш? Добре, браво, значи ти си добре запозната с тънкостите тук. Добре, кон F6, това е най-добрият ход. D4, класическия вариант на италианска партия. Да, може би се е надявал, аз имам много партии в тази позиция, когато вместо кон F6 играя в офицер B6, за да избегна тия варианти, които ставам доста по-зле. Значи ти си разработила нещо ново. Предполагам, това се е надявал. На кон F6 хода D4 отдавна е излезнал, макар че наскоро някои играчи го играят с цел да направят реми, както ти каза. Обаче аз мисля, че D3 е основното продължение. Имаш ли тук някакви партии? Знаеш ли как трябва да се играе? Цял живот играе едно и също. Добре, имаш много партии. Знаеш по-назначението. Крамник беше с А6, офицера 7, после D6, ръка. Добре. А знаеш тези с D5 ранно черния може да играе също. Пример рокада и D5. Това не е ли повече с този стил или ти предпочиташ по-солидни продължения? Избирам по-солидни. По-солидни, да, без много риск. Го знам това, защото играе тази позиция с бели, с черни и знам, че има продължение D5. Добре, значи ти един вид си специалист на варианта с бели и с черни. Значи той не може да те изненада по никакъв начин. Уверен съм. Добре, Гамбит Еванс. Гамбит Еванс, взимаме пешката. Добре, и после връщаме обратно. Или не? И на А5 може, и на D6 може, и на E7 може. Добре, браво. Добре, значи знаеш, имаш тук знание. Чудесно. Добре, след D4 той взима шах и сега другите ходове, които са освен офицер на D2. Кон C3, добре. Кон по E4, добре. Рокадо. Офицер по C3. Добре, D5. D5, офицер на F6. Офицер на F6, да, стария ход. Тук кон на E5 е. Има и такъв ход, кон E5 също, да. Това е хода на така играла Нан, според мен. Той изравнява веднага. След това видях някои партии на други играчи. Идеята е, нали, тук и кон на D6. Успява да се запази на чай. Как беше? Не, рокада всъщност трябва да върне един кон. Ти взимаш който иде. Кон D6 и черния с пешков повече, без някакви неприятности. Добре, браво. На кон на B на D2. Знаеш ли как трябва да се игра? Честно казвам, не съм сигурна тук. Да, това е нов ход, който е препоръчен от Неги в неговата книга с репертуар за белите. И опасно е, ако вземе, например, черния пешката. Става много опасна позиция сега, например, на кон D2 шах. Идеята е промежутъчно дава на кон D2 промежутъчно шах. И става много неприятна позиция, според мен. Тоест не трябва да взима пешката. Да, предполагам, че D5 е по-добре и рокадо е някаква такава позиция, с която Телия би трябвало да няма някакви неща. Аз вече съм играл 2-3 партии тук и гордо равенство. Добре, офицер на D2, сега обаче ти не знаеш най-силния ход, може би тук си го пропусна кон по E4. Той отдавна вече е въведен като най-силен ход. Вече даже има партии на Крамник, на Ронян. Идеята е още от Фишера, спомената от неговите там партии.
Нали сега той дава шах, цар по F7, дама на B3 шах. Сега много продължение, но най-добре за черните е просто смени дамите. Нали? Първоначално се смяташе, че този ден ще белия едва ли не по-добре или дори на равенство, обаче последствие се видя, че има много трудна защита заради слабата пешка на D4 и все пак офицер на C8 е по-добър от кон при такива структури. Добре, офицер по D2 казваш предложение за реми, значи да, може би след този ход позицията е равна. Е по D, кон по D5, дама на B3, това е старата линия. Обаче интересно ти успя да го надиграеш някакъв в NHP в последствие. Значи тук първо белите черни трябва да сменят дамите, нали? По някакъв начин, ако успеят. Колкото повече фигури сменят. По-добре заради изолираната пешка, точно така. Кон на 5 има в тази позиция. Знаеш ли от този ход? Добре. Дама 4, кон C6, Не, дама. твоя противник беше подготвил тук шах и може би така. Кон на E5 и сега рокадо. Рокадо, нали така? Рокадо. Кон по C6. И сега... И сега кон C6, дама 4, кон C6, кон на E5. Как ще играеш тук? В смисъл ти не игра дама. Дама кон B6, как е кон B6? Става неприятно. Кон B6 не става, не. Може би... Не, рокадо е единствено. Кон по C6, сега може би шах. Може би това ти е единствения ход. Цер на E2 и сега да вземе примерно B по C или дама по C6, B по C. Също не ми се струва опасно за черните в никакъв случай. Добре. Както и да е ти кон от C на E7, все пак на дама 4 шах е кон C6 беле може да направи елимина. Да. Не е чак толкова страшно. Рокада, топ на едно. Така, ти в тази позиция как се чувстваш? Солидно, не беше страх от нищо. Честно казвам, не толкова. Притеснявах се в тази позиция. Даже му предложих реми. Не помня дали беше на този ход. Мисля, че бях изиграла още един ход. Му предложих реми, но той отказа. Значи активността на фигурите те плаши. Той има изолирана пешка, която е слабост, но в случая аз все още не е ясно как да се възползвам от нея. Ти игра добре, Нямам ти игра опит в тези C6, позиции, може би това ми е една от първите партии в този вариант. Може би първата, поне от 5-6 години насам. Ами трябва да покриеш тук, може би тактически да няма никакви хватки, да смениш дамите, както и ти направи кон E4. Сега хаш с идеята да се развиеш офицера ли, просто искаше да играеш ход, защото не се виждаше какъв ход точно се дава, защото дама на B6, виждах дама на A3, неприятен ход, може би. Дама B6 веднага не ми хареса, играех. Дама B6, защо? Защо не ти хареса? Освен дама A3, може би не знам. Кон B6 дали е ход? Не, може би да, може би, но той ще... Може би ще върне обратно. Трябва ти да се върнеш и да смениш офицера. Което това ще бъде добре за черните, така е позиция. Махната офицери. Добре, може би сте било страх от кон D6. Значи H6 с каква идея беше този ход? Евентуално, ако играе офицер на E6, да няма кон G5. Но той ще има кон C5, да. Или дупка винаги е полезен ход в тази позиция. Просто полезен ход, за да видиш какво ще стане. Добре, той приема директно кон E5. Може би тук за него беше по-добре да топота на D1 или нещо да не променя позиция, защото след кон на E5 се вижда, че ти имаш дама на B6 и сега той трябва да смени дамите, иначе пада пешката. Няма дама на 3, защото виси на D4. Виси пешката, да. Добре, вече след смяната на дамите, белия няма някаква кой знае каква атака. Той продължи да натрупва напрежение. Така. Топ D8, чудесна позиция. Не? Ти обичаш такива еншпили с прости, нали, с малко по-приятен еншпил. Точно за кой е по-приятен обаче? Не е ясно. Може би все още за белите. Черните имат някакви проблеми. Като бутнат B6, вече и на C6 става слабост, която може би не е... Белите имат на D4, черните имат на D6. Единственото, от което може да се опасява черния, в някакъв момент да не се размени на D5, да направи симетрична структура и после кон срещу офицер, защото такива позиции са много трудни за защита. Топ C1, добре. B6, ти нямаш друго да се развиеш. Офицер B7. Тук също е интересна позиция след офицер на E6. Надеш пешка. 15 минути да жертвам тая пешка. Сега имам кон B4 ход, на който може би топ D6 е най-добрия. Да спаси пешка. Където на друго място просто взимам по D4. Добре. Сега имам кон по D6,
топ по D6 И топ D8 сигурно и първо на Първо B3. топ D8 имам, по B3 имам, после на кон C2 или кон D3 не бях сигурна тук кой е ходил. То с Ми такива се пешки не стори, може да че- спечели вече белия с тези двойни пешки. Кон F5 има, примерно, някакъв ход. Не, Че да си ход Може G6 да да играеш. кажеш. Да, G6 и топ по D4. също има. G6 и на този ход шах и сега топ по D4. Няма това да те страх. Пешката ще вземеш на B3 или на B2 и даже може и по-добре да стане. Черни. Добре, офицер B7, топ A4 сега игра. С идея A5. Значи ти си дира 5, да. Нямаш нищо против тук. Топ C8 си развиваш това, пазиш. Ами на 5 го обмислях, Някакво но напрежение, да. Тогава пък ще има слабост на B6. Да. B6 и Нали, както и ден шпион, но може би равен. Къде сега той избърка да видим как той изведнъж Неговата коня в 5 грешка. изведнъж, да, аз мислех, че тук той ще играе нещо мирно, Огромна типа на грешка. G3. Може би някакъв ход като G3. Ами да, тук не е много ясно с какви полезни ходове. Може би да се доближа царя. Той ми каза, че неговата идея може би в тази позиция да играе кон C3, по някакъв начин да се опита да вземе на D5 и да ти направи нали, такава симетрична структура и да се опита да използва слабия офицер на B7 някакси. Или дори с офицера да вземе на D5. Нямаше да му позволя по-скоро. Но Ще всъщност трябва да върнеш на E7 или нещо, не знам. такава структура нямаше. Например, да ако играеш позволя. кон на D6, той директно може да го направиш. Офицер по D5, C по D5, кон по D6 директно, даже ти хваща и линията, виж. Някои такива идеи. Аз Я точно пешката. този вариант го смятам, Трябва много да се но внимава. неговия ход G4, който той изиграе, кон D6 беше очевидно слаб ход според мен. Да, той на това е разчитал всъщност. С G4 искаше да те хване на този вариант. Доста бързо го изигра G4 и според мен изпусна просто идеята с кон H4 и вече слабият цар там се появяват и кон И слаби F3, някакво, после да. кон F4. Хода G4 е типична грешка, даже отслабва и полето F4, тук всички черни полета, не може това да е добре. Значи, всъщност Този неговата момент, неопитност за да. феншпила определи победата за тебе. Той е играен шпила, както се едно митър шпил с дами атакува, но До пешките не момента се аз връщат назад. играех за реми, в момента в който той изигра G4 разбрах, че аз ще играя за победата на Тази партия. партия може да се каже, че на тема пешките назад не ходят. 4 кон H4, добре. Сега вече той няма какво това. Офицера 4 пробва нещо. Ти минаш директна атака, кон F4, плашиш шах топ. Тук вече той има Как сериозни ще се- проблеми. Плашиш кон H3 шах, може да се поведе. Плаша и кон H3 на всеки ход. F6 Това е също на има. офицер на 6, нали, ако избяга пак цар Да, H. офицера 6. Или C5, примерно. C5 също. Много бързо се разпадна позицията, нали? Цар по C6, кон на E2 шах. Ще на топ по D4, да, просто няма спасение. Добре, значи една чудесна партия. Ти си играла леко защитно, солидна позиция и накрая се изплатил чакането, се изплатил само с един лош ход, успяваш да спечелиш играта. Значи. Много добре, благодаря за коментара.